Отче наш, Ти, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът нас насъщник, дай ни го нам и днес, и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушения, а избави нас от лукави, защото царството Твое и силата и славата довеки. Амин.